видим как да превърнем едни шумни данни в чист актив, готов за моделиране. Застрахователните данни на пръв поглед изглеждат лесни, но всъщност крият доста капани. Говорим за неща като сбъркани ID-та, пари в различни формати и всякакви логически абсурди. И тук се намесва AI-асистентът. Той намира и оправя тези проблеми чрез чат. Процесът минава през 4 ясни стъпки – профилиране, нормализиране, валидиране и експорт. Да започнем с един типичен файл – 20 000 полици, в които има умишлено добавен хаос. Още първоначалният профил показва сериозни проблеми, вижте само процента на грешки. А като се визуализират, веднага изкачат невалидни стойности, които биха съсипали всеки анализ. Точно толкова редове нарушават елементарно правило – крайната дата да е след началната. Добре, време е за автоматичната трансформация. Агентът се захваща за работа. Първо, той уеднаквява ID-тата на полициите, така дупликатите се елиминират лесно. После превръща сумите от текст в числа и веднага сигнализира за странни стойности. Агентът също така се справя с бъркотията от различни формати на дати, напълно автоматично. И най-важното – проверява бизнес логиката. Например, дали събитията се случват в правилния ред. Освен това, стандартизира и категориите. Различните записи за едно и също нещо се обединяват. След като грешките са ясни, агентът може да премахне всички редове, които не стават. В нашият случай това са над 30% от данните. Само така основата става надежна. А сега да видим драматичната разлика след почистването. Контрастът между хаотичните данни преди и чистите данни след е очевиден. И вижте сега, отчетът за логическите правила е перфектен. 0 грешки в целия файл. Но стойността е много повече от един чист файл. Получаваме нещо наистина надежно. В крайна сметка имаме чист CSV файл, доклад за качеството, схема и дори нови признаци. Всичко това е една стабилна основа за всякакви сложни анализи и машинно обучение. И понеже всичко се случва в чат, целият процес е напълно прозрачен и може да се повтори. И накрая въпросът е, колко по-бързо бихме работили, ако данните ни бяха надежни?